Здравейте! Неделя отново е тук и е време за нашия културен обзор на седмицата. Аз съм Мартина Тодорова. Аз съм Александър Красански. Предстои да ви запознаем с актуалните през седмицата новини от света на изкуствата. Всички тях и още десетки завладяващи материали можете да откриете в нашата медия Артпортал. Филмовата академия на САЩ връчи престижните награди Оскар. Бляскавата церемония се състоя в началото на седмицата, но вълнението около тазгодишните победители все още не е отшумяло. С най-много статуетки си тръгна екипът на Опенхаймер. Биографичната продукция беше обявена за най-добър филм на годината. Кристофър Нолан и Килиан Мърфи получиха своите първи Оскари в категориите за режисура и главна мъжка роля. В оспорваната надпревара за най-добра актриса Ема Стоун наделя над Лили Гладстоун. Оскарите за поддържащи персонажи отидоха пък при Робърт Дауни Джуниор за ролята му в Опенхаймер и при Давайн Джой Рандалф за превъплъщението й в Заседнали. И още от света на киното. У нас стартира ежегодният София Филмфест. Програмата му включва над 160 филма от 53 държави на 6 континента. Киноманите ще могат да им се насладят в периода до 31 март. Чуждестранните гости на фестивала ще бъдат над 300, а ние имахме възможността да разговаряме с шотландския режисьор Стивън Симпсън. Как чужденец създава филми у нас, без дори да знае български език? Отговорът на този въпрос и интересни детайли за премиерния филм Ретроспект можете да четете в Артпортал Нюс. През седмицата Народният театър Иван Вазов поднесе изненада на любителите на сценичните изкуства. Той ще гостува в 5 български града през идните месеци с знакови постановки от своя репертуар. Това са Боже мой, Един безумен ден и Аз плащам. А по същото време театърът пък ще бъде домакин на 4 спектакъла на извънстолични театри. Не по-малко вълнуващо беше и в музикалните среди. На 30 август у нас пристига петкратния носител на титлата най-добър диджей в света, а именно Армин Ван Бюрен. Той ще представи сета си на Арена София, столичен колодрум. Стандартните билети са на цена от 66 лева и вече са в продажба. Преди това обаче над 30 групи ще вземат участие в Hills of Rock. Фестивалът ще се проведе на гребната база в Пловдив от 25 до 27 юли. Меломаните могат да закупят еднодневни билети до 140 лева или 3-дневни за 200 лева. Организаторите на събития са помислили за всеки вкус. Никос Вертис също идва за пореден голям концерт в България. Той ще бъде на 11 октомври в зала Арена София. За най-големите фенове на гръцката звезда са предвидени различни категории VIP маси, чието цени достигат до 5000 лева. Тази година ще бъде и изключително богата, но на музикални събития. На 29 април в зала 1 на НДК ни очаква концерт на Дзукеро, а на 10 май ще празнуваме 25-я рожден ден на българската група D2. 30 години на сцената с концерт у нас ще отбележи и Андрея Бочели на 14 септември стадион Васил Левски. Българската публика тръпне в очакване да посрещне и суперзвездата Ед Ширан. Концертът му ще бъде на 31 август на Националния стадион. Билетите за него бяха изкупени в рамките на часове. Интригуващите събития у нас са десетки, а билетите за концертите на любимите ни звезди скоро могат и да се превърнат в недостижим лукс. Именно такъв ще бъде и лайнерът Титаник 2. Идеята за построяването на нов кораб по подобие на потъналия круизен е на австралийски милиардер. Планирано е работата по него да започне в началото на следващата година, а корабът трябва да бъде готов до 2027 година. Проектът ще струва между 500 милиона долара и 1 милиард. Връщаме се обратно на театралната сцена. През тази седмица надникнахме и в света на режисьора и актьор Зафир Раджаб. Разговаряхме с него не само за първите му роли в театъра, но и за мечтите му за бъдещето. В Блиц интервюто си за Артпортал Нюс той разкрива какво го е вдъхновило да преследва кариера в културните среди. Страстта на Зафир Раджаб към актьорското майсторство споделя и Маргарита Стойкова. Главната й роля във филма Диада я превръща в емблема на борбата с тормоза в училище и носи приза изгряваща звезда на Берлинале. Какво означава славата в толкова крехка възраст и защо насилието в училищата е тема табу в обществото? Отговорите на Маргарита Стойкова можете да четете в медията ни Артпортал. Още интересни новини от света на изкуството можете да откриете в Артпортал Нюс и в социалните ни мрежи. Не пропускайте да ни последвате.